Здравейте, София Ханади 237 Съюза. И сега ще инсталирам виртуална машина и операционна система, като за целта ще използвам хипервайзера на Oracle VirtualBox. Като тук съм на официалната им страница в раздела на Downloads и ще го инсталирам от линка за Windows. Така, след като се инсталира, ще го стартирам. Ето ми го Wizard Setup. Тук ще приема всичко, тъй като това са си неща по подразбиране. И сега ще се инсталира, като за целта ще ми трябват няколко минути и ще паузирам през това време. Така инсталацията приключи. Ето тук може да се види. Ще се отвори. Инсталирано ми е. Тук съм имала няколко вече направени машинки, но аз ще си направя нова. От Tools избирам New. Тук трябва да задам име на виртуалната ми машина. Нека да е Ubuntu, тъй като ще инсталирам Ubuntu. За ISO имиджа ще използвам вече предварително съм инсталирала Ubuntu Desktop за целта от официалната им страница. От ето тук Ubuntu имиджа си го инсталирах. След като си го избера, подавам Next. Тук това са ми юзернейм и паролите, като той си дава по дефолт, затова ще ги оставя така. Тук хостнейма не трябва да е с разстояния, затова нека да бъде този начин. Тук това ми е настройките за хардуера, аз ще ги оставя така. Хард диска също, няма да го пипам. И това ми е съмарито от конфигурациите и нещата, които съм избрала. На това ще цъкна Finish и ето ми е машинката, MyUbuntu инсталирана. И сега ще се инсталира настройките и нещата, които съм му задала. Така, сега като се стартира, трябва да ми излезне и Ubuntu. Така, то ще си го изберем. И сега ще си го инсталирам. Като това ще отнеме време, тъй като ще инсталира операционната система на Linux. С това ще паузирам и ще го изчакам. Инсталацията приключи и вече имам заредена операционна система Ubuntu, като това ми е юзера, който беше зададен още при създаването на виртуалната машина и настройките за операционната система. Затова ще си използвам креденшалите, които са зададени. Така. И вече сме вътре. Тук няма да свързвам с нищо. Оставям ги. Добре. И вече имаме операционна система в VirtualBox. Сега това, което искам да направя,
е да си отворя един терминал. Даже мисля да си инсталирам алтернатива на терминала за Ubuntu, с който бях свикнала преди време от техния маркетплейс Ubuntu Software, тъй като алтернативата е малко по-бърза. Инсталирам. Което сега искам да направя, да инсталирам VirtualBox Guest Edition, който е добър, когато се използва Ubuntu като гост в VirtualBox и като цяло придава по-добър integration между хоста и системата, както и с дисплей резолюцията. Това сега искам да видя първо дали имам потребител като sudo. Първо да инсталирам. Затова сега ще трябва да го променя. Ще първам на юзър. Така се казваше. Трябва да е гест. Така. И това ще отнеме време, затова ще паузирам. След като всичко се е инсталирало и също така трябва да се ребутне системата с sudo reboot, за да се рефрешне, е време да се задейства това разширение, което инсталирахме. Като ето тук от горното меню Devices има Insert Guest Edition CD Image, който ще се даде image, който трябва да го ръннем. Като за целта, когато се рънне тази команда, т.е. не команда, когато се избере ето тази опция, се задава ето този диск. За да го достъпим и да го задействаме, трябва да отидем в медията, да си изберем потребителя и имаме един единствен диск VBox, VirtualBox Guest Editions. Това е някаква версия, нас не ни интересува. И с тази команда VirtualBox Linux Editions, това е файла, .run, и си въведем така.
ще инсталира всички нужни модули и пакети, за да тръгне. Това трябва да се компилира и накрая трябва да ребутнем отново. Така, след като всичко се е инсталирало, ребутнах системата с цел да има абсолютно всички промени аплайнати и напълно да се интегрира в геста. Така. Сега, за да видим дали Addition се е инсталирал и дали се е пуснал, от Devices мога да видя тук ето тези опции, които идват от този Guest Edition. Също може да видим и че апгрейд е достъпен. Преди това не беше, тъй като нямахме никакъв имидж, който да апгрейдне. Друго нещо, което може да се забележи, е размеряването. Размеряването трябва да е много по-добро от преди, тъй като тази конфигурация много добре подобрява качеството на виртуалната машина и нейното преизползване. Затова сега, като се размерява, той взима стейта, който е fullscreen, докато преди това си беше едно малко екранче тук. Искам да тествам и Shared Clipboard, който е много удобен, когато се използва такава виртуална машина, като например ето тук в моята си машина, която си ми е оригиналната, искам нещо да копирам и да поставя тук. Без този Addition, това няма как да стане. Сега като копирам нещо от моят хост към guest, виждате, че не става. Аз го копирах, но той изобщо не го индикира, че е копиран, когато отида в виртуалната машина. Това е така, защото ето тук има Shared Clipboard. Този Edition, който използвам, има опцията от guest към host, да позволиш Clipboard при използването и от host to guest. В случая пренасяте от host to guest, затова ще го променя. Тук ще копирам ето тази думичка и в нашия текст едитор ще я пейсна. Сега може да се види, че работи. Обратното е от guest към host. В случая, ако пиша guest ето тук и си го копирам, дойда към нашия хост, ето тук в нотпада, може да се види, че ето тук мога да си го копирам. И третата е всъщност bidirectional, което позволява просто между двата стейта, независимо дали от Ghost към Hest или обратното, да се копирам. Сега добре. Другата опция, която дава разширението, което инсталирахме, е опция за споделяне на папки. Тази опция дава възможност от моята Windows машина да споделям папка към тази Ghost машина на виртуалната. За целта трябва да затворим виртуалната машина, като трябва напълно да е изключена. От това избирам OK. Може да се види, че тук е изключена изцяло. И отивам в настройките за My Ubuntu машината. В страничното меню имаме Shared Folders и ето тук
може да създадем папка, която да бъде споделена към нашата MyUbuntu виртуална машина. Като аз мисля, че имам така за магистър някаква папка, имам Cloud Computing. Нека да бъде тя. Като аз също предварително съм и задала ето това съдържание, един текстов документ, който трябва да се покаже на Ubuntu. Избираме опцията за AutoMount, което автоматично ще маунтне папката, когато ни се стартира Ubuntu. И цъкаме ОК. И сега това, което може да видим е ето тази Cloud Computing е името на папката и пътя до нея. Казали сме си, че искаме Full Access и да се маунтне автоматично. Цъкаме ОК и си стартираме машинката. Така, сега си създавам една папка, в която ще инжектирам споделената папка от хоста. Създавам я на рута. Следващата стъпка е да маунтна споделената папка в тази. Това сега ще дам тази команда sudo mount t, което е за административните права, за да може тази папка Cloud Computing, която ни е на Windows, да бъде екзекютната в shared folder. Така. Като дойда в рута, ето ми е създадената shared folder папка. Когато я отворя, ето го и съдържанието, което ми идва от Windows. Това е текстовия файл. Hi, I am Doc. Това ми е на хоста. Това ми е на Ubuntu. И това ми е на Windows. Тоест, успешно е извършено споделянето на папката от хост към гест. Така, другото нещо, което позволяват споделянето на папките е, че освен може да се чете съдържанието, както в случая мога да видя съдържанието на този текстови файл или може да е някакъв PDF или каквото и да е вътре в самата папка, ако се промени на самият хост, то това ще се отрази и на виртуалната машина. Сега, това ми е едно отпада на Windows. Нека да променим неговото съдържание. Нека да го запазим. И сега тук на Ubuntu, когато го отворя, може да видим, че съдържанието е променено. Може да речем и да създадем някакъв word-овски файл. Computing. И когато дойда, ще ми излезне. По този начин може да се види, че разширението, което инсталирахме, работи.